Hi hater, hi hater. О, добър вечер, драги слушатели. Вие отново сте с вълните на радиостанция yashmikura.fm. Знаете, че това е новото име на старото име на нашата радиостанция. Старото име беше разкотете ги тези цици. Днес темата на предаването е... Всъщност днес няма тема. Днес всеки хейтър може да се обади и да се излее върху мен и тази слушалка, която е тук до мен. Така че очакваме обаждания. Кажете каквото имате да го кажете, хейтери. Ало, ето имаме слушател. Кой се обажда? Кой се обажда? Кой се обажда? Кой? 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 Кажете. Това ли е всичко? Ало. Явно отново връзката прекъсна.